Децата ни са в опасност. Това е темата на днешното видео и моят призив към вас е: хора, изградете връзка със своите деца. Вижте какво ги вълнува, вижте какво ги притеснява. Не ги оставяйте да търсят решение на проблемите си само навънка. Бъдете им подкрепа, бъдете им опора. Направете така, че да им е спокойно да споделят всичко с вас. Защото ако не споделят с вас, ще отиват да търсят решение навънка. Ще търсят решение с наркотици, ще търсят решение с райски газ, ще търсят решение с алкохол, цигари и лошо поведение. Ще търсят деструктивни модели на поведение. Затова опитайте се да изградите, без значение колко е голямо вашето дете, дали е на 20, дали то на 20 не е дете вече, но дали е на 15, дали е на 10, дали ако ще е на 8, изградете отношения с вашите деца и ги предпазете, защото света навън е много опасен. Виждате, събират се, правят простоти. Трябва да ги опазим. Те са най-голямото ни бъдеще. Това е. Благодаря ви. Всичко добро.